Как не ви е срам, бе, държавен служител да изнудвате за пари? Ние ще се срещнем пак. Бъдете сигурен. Ще се срещнем. Няма начин да не се срещнем. Пропусни и другия месец и пак ще се срещнем. Дих си. За 10 лева се правиш на циркашия. А сметката ти е 333 лева и 13 стотинки. Колко? Толкова! Вие нямате съвест. Ние нямаме съвест. Ние имаме тарифи. Тази държава, Джико, нищо не може да стане. Дами и господа, в главната роля днес актьорът, режисьорът и надявам се, моят приятел Влади Въргала. Много ми е приятно. Добре си дошъл. Владислав Карамфилов е роден на 11 август 1967 година в София. Завършва надвис в класа на професор Стефан Данаилов. Карамфилов става Въргала през 90-те с популярния си едноименен телевизионен образ в коктейлите на Влади и Куко. Влади Въргала е режисьор на 3 популярни комедии: Пантуди, Шменти капели и Пистолет, куфар и 3 смърдящи варела. Женене, има 2 деца. Си жив и здрав, добре дошъл. Здравейте, 120 евро минути. 120 евро? Не дей, бе. Много ми е приятно, че си тук. Много те уважавам. Коктейлите на Влади за мен е много голямо нещо. Да ти го кажа. Много голямо нещо. Ти играеш и всички образи, нали? Да. Тогава това беше времето, в което имаш чувството, че ако се качиш на покрива и скочиш с идеята да летиш, щяхме да летиме. Аз бях един от хората, които Господ беше сложил точно в подходящия момент, на подходящото място и преживях така... Това всичко това, което получих след това от съдбата, е следствие на много закономерности. Сега като го разказваш това така, не мога да разбера защо Въргал, Масов бой, Кютек, Меле. В Подоене малко си знаехме имената, кой как се казва. Всеки си имаше прякор. Имаше си прякор, който имаше Павето, имаше Гундито, имаше Кокала, имаше Черепа, имаше Томахавката, имаше... Ама всеки прякор история. Въргала откъде идва? Ние се биехме по махалите и когато нямаше бой между махалите, се биехме между блоковете и къщите. Така вече... Оттам имаше едно нещо... И ти си бил добър в това ли, Влади? Ето, кой не е добър у масовото меле? Това въпросът е да имаш сърце там. След това, като казвам, биехме, не говоря за тия побоища сега, които стават. По-скоро правиме с кал и почваме се замерваме. Или бомбички отминим и бронз отиваме и ми ушариме блоковете. То блок, дето го мразиме и го ушариме целия. Застанеме срещу него, джамбалама, джамбалама, джамбалама и след това газдани няма. Прекрасно действо, бе. Хубаво беше. Абсолютно. Хубаво беше. Веднъж даже как го бихме, си спомням. Знаеш какво е хубаво? Но тогава, сега вече е страшно, защото сега буквално нещата се свеждат до садизъм и да елиминираш, да убиеш другия. Да, приятно. Тоест, като казвам, забавно беше, към днешна дата не само не съм фен, а дори съм... Втората, каква е страх, като гледаш? Ти ми каза нещо, като влияш. Ема, после ще говорим за това. Да. Кандидатствал си явитис 3 пъти и накрая те приема не кой да е, Стефан Данилов, мастера. Мастера. И печелиш с виц. Приемате с виц. Да. Помниш ли вица? Как? Младен Киселов води изпитите в... води ги до 3-ти кръг и на 4-ти кръг се появява Стефан Данилов. Стефан Данилов, когато го видам, ме заболя корем. Имам респект огромен от него. Влиза Стефан Данилов и аз излизам на сцената, кажи си монолога, я кажи стихотворение, я кажи басът, я изпее песента. Владо, я кажи някой виз, бе. Той ми каза, Владо, нека си много лично. И аз викам, той ме клюпа. И се сетих вица, който ми го чух на кандидат студентските изпити предната година. И не съм го казал никъде, но той сплува на самото място. Скачат парашутисти, групов скок, въздушна акробатика. Ама както така ли го казва? 10 човека, да. Дай, Влади. 10 човека скачат, въздушна акробатика, 10 човека са парашутистите, 9 скачат, 10-тия не скача. Отива инструктора, вика, дай скачи
Дай. Не мога, брато, много съм настинал. Вика, как така си настинал, бе, идиот? Това е състезание, скачи, бе. Не мога, много ме боли кръвото, имам температура. Вика, бе, ти да е нормален и си, ти знаеш колко пари сме налели тук. Губиме състезанието, бе, идиот. Нема да скоча да ти кажа от сега да знаеш. И то отива, вика, помощник пилота, вика, ела един идиот прецака цялото състезание, дай, че бързо, отиват, фащат го, чутове, тупаници, ръмбене, кърчене, отварят вратата, изхвърлят го навънка, затваря вратата и помощник пилота гледа му скъса на ризата, вика, и то ми скъса ризата, чак ме изпоти и той. Да бе, брато, много як това, бе. Да, и комисията така реагира и той ме прие. Как не те приеме, бе? Най-хубавото на този момент беше, че аз вървях едновременно и на кукли, вървях и на актьорско. Атанас Илков взимаше клас, един изключителен Че за то малко лева те слушам, извинявай. Да, мисли, какво си мисли инструктора, докато лети. Ама, между другото, всички сме като инструктора. Отдадени на работата в името на идеята, накрая нас ни свърлят през люка. Добре, де. Ставаш известен много рано. Да. Втори курси. Куку, коктейлите на Влади, шаш, след това пирон. Знам ги всичките. Така беше. Сега, това е шанс. Как ти понесе славата толкова рано? Аз не съм имал слава. Аз съм... Абе, как да не си? Не. Ти си първокурсник, третокурсник, по нова година си на екран. На нова година... Аз съм имал приятелства. Не съм имал слава. Когато хората ти се радват, аз не го приемам за това, че това е, ти си нещо повече от тях, защото не си. Няма как да си. Идваме по един и същи начин, отиваме си по един и същи начин. Въпросът е между едното и другото да си нормален. Ти знаеш, че... Кажеш, много съм добър, много съм... Или гласа, ти си просто човек. Не, аз не го приемам, че това е за някакво извънземно. Аз го приемам, че просто... как да ти кажа, че съм успял да... Всички сме пощальони на този свят. Успявам да занеса пощата. Винаги има един да е по-рус, по-висок, с по-голем от твоя. Така че при положение, че има един Харви Кайтел, един, ако щеш, един Стефан Данаилов, ти не правиш нищо ново. Аз чета книгата на Атанас Косев, биографичната. Чета книгата на Развигор Попов, биографичната. Едно и също. Виж сега, питам те славата не случайно. Защото ти навлияш в телевизията, ударно, в театъра и срещаш жена си. Ти си студент, тя ученичка. Нали така? Преди това. Преди това още? Да, след казармата мене ме бяха заключили в Бургас за опит за бягство през граница. 89-та година. Как така, бе? 87-та година. Чакай. Как така, бе? Е така. Бяхме имаше братовчет ми, беше организатор в киноцентъра. И аз тогава учих градостроителство и вътрешна архитектура. Вечерно, за да мога да се уволна, не ме приеха във Витис и трябваше 3 месеца да карам казарма още за дръжка. И за да можеш да влезеш, за да мога да излезеш от казармата 3 месеца по-рано, трябва да влезеш да учиш някъде. И работех като общ работник в Кремиковци. На едното място дадах фалшиви документи. Това беше за студентския празник. Дадах фалшива бележка, че ме искат от училище. На другото място дадах фалшива бележка, че ме искат от работа и заминах с екипа на Бездра Скотина с Жоро Стайков. Имаше един филм на времето. Снимаха го в Бургас и отивах там. И набърбалёкахме се по пътя, отивахме в хотела и към 2 часа, това е след казармата веднага, така? Сещам, че 2 години не съм виждал морето. И в това състояние, нали, си вървим. Отивам да видя морето, една дупка в оградата, голяма, дето камион може да мине. Минах под едно влакче, отидах шлепче на едно корабчета и такива, а във Варна на пристанището съм чакал баща ми да се пребере от чужбина с кораб и цяла нощ съм седял, корабите са там, т.е. аз не зная, че това е митническата зона в момента. И си шляпаш? Какво си шлепам, аз и пем с пълно гърло, моряците се връщат от бурното море, само моя мил го нема още по-добре. А сам ли си? Сам не съм сам, да, но съм сам. Вие сте си. Ние сме. Вие сте. И по-наред, стой горецете! И обръщам се и гледам белите тиранти, защото съм кьорав без цайси, нощно време, белите тиранти, коланчето, силуета, шапката, а милиция, това звучеше сериозно.
Горе ръцете. И аз викам, нали, най-умното нещо, което мога да кажа в такъв момент. Извинете, аз съм от София. Горе ръцете! И заради пистолета. Викам, ясно, то мрази софиянци. Викам, аз съм от киното, снимаме филм тук. Той не мърдай, 5, 15, 12, там еди, какво си, нарушител за... Да. И аз изпадам в паника в този момент. Той е застанал почти на ръба. И се замислям дали да не ходим да му бием едно рамо, да падне във водата и оттам вагончето. Това откъде знае кой съм? Откъде знае кой си ли? Аз съм от София, киното, снимаме филм, знаеш как не знае нищо. Аз съм си казал преди неми 12 секунди. Всичко. И не знам дали щях да го направя. Аз ти кажа, това е паниката в момента. И? Какво стана? Мискиям на 2 метра и половина, още едни тиранти тук е бели. Значи, щех да съм до там. До там щеш си? Да. Добре де. И... Последствието от това нещо? Много е дълга историята. Само ще ти накрат. кажа, че това ми е единствения сблъсък с държавна сигурност. Дойде един чичко, като инспектор дойде с един шлифер, такъв дъвкан и сплют. Какво стана моето момче? Какво такова? Така. И казват, да ме вкараха в една стая, един голем морски такива вензели беше. Викат, аз ясно е, предлагам да го пускаме. И он вика, не става, уведомен е дежурния на окръга. И? Като чух дежурния. Нищо, там 5 денонощия в следствието. А жена ти? Как стигаме до нея? Ти си студент и уволнил си се. Бяхме с Иван Статков след това. Така, пуснаха ме от това, прибрах се в София до 25 декември. 25 декември, 23, 24, 25, това не бяха празници, които ги отбелязваха хората с почивки и това. Тогава аз трябваше да съм на училище и дойде Иван Статков, вика, че бате, тази вечер пропусни знанията и аз се чупих от училище, отивахме, седахме в Прага, заведението срещу Витис. И нямаше места, ние седяхме на гардероба, където и влезаха 2 гаджета, едни руси такива, и нещо почнахме се закачаме, ама едната Дора братовчетка и така много готина, много разтропана, а другата една, нещо не поддава. И стана така, че ние намерихме маса, където имаше и 2 свободни места за тях, поканихме ги. А декември месец прозореца беше отворен, тогава се пушеше навсякъде. Да. И я виждам, че тя е с едно палто с един бритон, много, много красиво момиче. И аз викам, студено ли е? И тя каза, да, малко е хладно. Ако искате, аз мога да ви стоплям. И тя ме погледна, ама... И аз викам, няма проблем. Пуф, Верно ли? Да. Тя щеше да се разплаче. Просто стана така, че всяко друго момиче щеше да се забавлява, да стане някакъв... Искам да я видим, да видя стена. Да видят хората колко е красива. Това не е най-хубавата снимка. Чакай бе, не я обиждай, прекрасна жена, на мен пък за мен е красива. Много е нежна, тя е много чист човек. И е до теб през всичките тези години. Да. И период на голямата известност и голямата слава, началото на 90-те. Да, още тогава, преди да почне, тя е много мъдър човек, тя е много вярващ човек. И как я свали? Добре, пълтото, стигнахме до пълтото. Половин година съм тичал, съм правил какви ли не салто-морталета. Половин година. Тя замина за Шумен при майка си, след това идва новогодишната ваканция. Аз веднага, без да питам нищо, почнахме да се чуваме. Тя живееше при баба Соня, светла и памет. И веднага с букет цветя при баба Соня, хазяйката, нали, както трябва, много възпитано, много културно. И баба Соня много ме обичаше, като се обада по телефона. Казваше, ало, викам, баба Соня, здравей, Влади е на телефона. Удобно ли Силвето да се обади? Влади, ти ли си? Чакай малко, сега. Силвия! Това беше винаги. И тя беше така една много симпатична жена. Силвето, може би това е била първата вечер, в която е излязла някъде с братовчетка си, просто да се разходи. Може би Силвето е малко по-консервативна и в светоусещането си, и във всичко, но тя е била опората, защото за един мъж най-важно е да ти пазят тила, нали? Така е. Аз там съм имал спокойствие винаги. Може би аз не съм дал онова, което е насреща равнопоставено, но за мен семейството е единственото истинско, което имаш. Слава! Какво значи слава? Семейството, да го видим. Нали нямаш нищо против? Да. Аз не ги познавам, не съм се запознал. Александър и Виктор, нали така? Отдясно наляво Виктор
Едно нормално момче, към който аз съм бил много по-строг, отколкото е необходимо. Ти? Да. При положение, че съм запознат баща му на какво е способен, така държал съм да... Трябва да оставите децата сами да се развиват. Той е много изключително балансиран. Той няма нищо общо с мене, но е много добър актьор. Между другото, използвал съм го няколко пъти за неща. Много добър драматург пише, но той е човек, който се занимава с бизнес, право и учи втори курс студент. Втори курс студент. Александър? Да, в момента... Александър е 8-ми клас. 7 години учи в италианския лицей. Аз бях много доволен, но с майка и решиха, че ще се премести в друго училище. Сега учи в първа гимназия. Това са едни нормални, свестни деца. Виж сега те какво са научили от теб. Той е баща, който винаги гледа как на децата му да е най-добре. Винаги се е съобразявал с обстановката и е давал най-добрите съвети. И никога, каквото и да е ставало, не се е предавал. Никога не ни е оставял или ни е давал лош пример. Просто е много добър и откровен и сърцат. Това е той. Това ми е едно от най-приятните неща с него. Да пътуваме заедно, да си споделяме и да си разказваме истории, защото тогава сме двамата насаме. Ние винаги, когато пътуваме някъде семейно и сме две коли, едната е мъжка, другата е женската кола. И в едната кола са Виктор и тате, а в другата сме аз и майка ми. Обаче аз най-много обичам да ходим на кино. Винаги има много базици, много смях, размиваме и останалите хора. И сега по случай 1 юни бяхме тримата с най-добрата ми приятелка. И се оказа всъщност, че сме влезли за края на филма. Аз си спомням за една история, дето се разхождахме по плажа цялото семейство и както си ходим между хората, по едно време той от нищото се появи от някъде, да дръпне ми гащите и ми пусне един рак в гащите. При него постоянно е някаква ситуация такава забавна. Той е толкова... Просто е много светъл човек и те зарежда с енергия постоянно, като си около него. Никога да не се предава каквото и да става и да продължава да ни дава толкова добър пример и да ни подкрепя във всичко и да ни дава и да ни показва правилния път. Бих искал да ми каже дали е възможно да прекарваме малко повече време заедно. Кога най-накрая ще отидем само двамата за известно време някъде на почивка. Да, това е истинската част от тебе в света, който обитаваш, защото все пак те изцяло са зависели от тебе. Абсолютно. И така, щастлив съм, когато има любов, не само в семейството и навънка, когато има любов между хората и не съм имал много възможност да им дам своето присъствие. С Александър бях по-плътно до нея, но с Виктор нямах време. За това нещо то си даде своите си отражения. Аз искам да съм с него, ама той през цялото време ми показва колко е отворен, колко е наясно с нещата. И аз като кажа, и той не, това е, не ме обясня. Аз ги знам неща. Не ме обясня. И той ще послуша всеки друг, но не и мене. Аз и не държа да давам мнение. Дай да видим хората какво те питат в нашата Фейсбук страница. Александра? Зрителите се интересуват от живота и от филмите на Влади Въргала. Питат, ще снимате ли нов филм и успял ли сте да върнете заема за апартамента, който сте заложил заради последният си филм. Има и въпрос за Цветан Василев, а именно защо го подкрепяте. Кажи първо за нови филм. Шмет и капели в Македония голям хит. Да. Се оказва, че... В момента в Македония филма е фурор. Го казвам, аз повтарям думите. Пепи Наков, един прекрасен репортер от BTV, ми се обади една вечер, вика, бате, ако ти кажа какви фенове имаш. Пепи Наев. Наев, да. Пепи Наев. И ако ти кажа какви фенове имаш, сега сме с Владимир Лазаревик, час и половина говори за този филм. В македонската преса регулярно се появяват статии, в които отъждествяват ситуацията в Македония с филма Шмет и капели на Влади Въргала. Те си имат герои от политиката, които са кръстени на герой от филма. Цветан Василев. Може би, понеже сега ме дърпат
по прокуратури, по следствие, по НАП ми правят на такава детайлна ревизия, всичко. За финансирането на филма. Чакай, не си ли заложил апартамента? Това е моята част от... Нали, Цветан Василев, колкото аз съм дал, толкова е дал и Цветан Василев. Може би правилно щеше да бъде още като станаха патакламите, понеже тук става дума за много сериозно нещо, може би най-правилно щеше да бъде и аз като другите да кажа, аз още като ми даде парите го усетих, че не е много читав този човек, да ви кажа честно. Как може някой ти е помогнал да направиш нещо и ти да се обърнеш в един момент, когато той наистина е в неизгодната ситуация и да кажеш, кой? Кой беше? Не мога да се сета в момента. Кажи ми, за този апартамент изплатили заема, питат. Да. Апартамента е най-малката инвестиция в правенето на един филм. Сигурен съм. Обаче си е твоя дом. Но това е, така се каже, твоята крепост. Точно. Между другото, на филма първото заглавие, докато беше още театрален спектакъл, беше «Моят дом е моята крепост». Защото кой иска, той влиза и те прави на щайга в къщи. Така беше. Сега е малко по-различно. Но много малко. И може би това стига най-близко до хората, защото е обща тема за всички. Искам да те срещна с един приятел, който ти е бил и приятел в много тежки моменти. Виж го. С Влади се познаваме повече от 10 години и покрай общи познати се запознахме в, да кажем, труден момент в неговия живот. И това познанство премина в приятелство много близко, за което аз много се радвам. Имахме тренировка, бойни изкуства и така нататък. Влади присъстваше, беше му интересно. Точно тук, нали, разби ми носа, окото и така нататък. Беше... Наложи се да отидем до болницата, за шиене, за лепене. Всички лекари бяха... Аз бях игнориран изцяло. Нали? Всички се снимат с Влади, говорят си с него, радват се, нали, аз стоя отстрани. Влади защитава всеки друг, освен себе си. Влади има някакъв неудържим порив. Той се чувства длъжен да помогне на всеки за всичко. Себе си някакси изключва от тази категория. Влади не търси кариера. По него това нещо е съдба. И дори не мисля, че вижда крайния резултат. Той вижда само това, което вярва, което иска да бъде истина и е готов да даде всичко. И го дава. Влади, разбрах, че скоро си ходил на изложение на ретроавтомобили. Искам да питам дали вече си открил колата. Това ми е въпросът към тебе. Иво Величков той беше в ефира на BTV. Да. И направи едно много интересно предаване, което беше, слагаше хората под хипноза. Той е специалист, хипнотизатор, как се казва, не знам другата терминология. Иво написа един много добър сценарий, Блъв до кръв, в който основното действие се развива в една кола. И ние тази кола търсиме от 2 години. Ясно. Влади, кажи ми нещо. Важно. Важно е, защото той спомена, че сте се намерили в тежък за теб момент. Спомена за алкохола. Имаш ли нещо да споделиш на зрителите, които по една или друга причина може би са в такъв тежък период? Се говорят най-депресираните сме, но кажи им нещо от твой опит. Светли, алкохола е бич за славяните. В Русия, в България, в Сърбия, навсякъде се пие се. Проблемът е, когато почнеш да пиеш, не за да се опиеш, а за да не изтрезнеш. Когато започнах да снимам филма, продадах каквото оставаше за продаване, каквото можеше да се заложи, го заложих. Започнах да снимам, стигнах до средата на филма. Нито мога да отида в банката така, не стана. Нито мога да го продължа. В продължение на година и половина, знаеш ли какво, всеки месец трябва да даш по 20 000 лева на банка, да имаш заплати на хората, които работят при тебе, офиси да плащаш, режийни, телефони, и семейството. Като то, винаги не съм имал
проблеми, защото то казва, добре, тате, като нема. Не са ходили 6 години на почивка. Или отиваме при приятел за една седмица, те отиват, аз не съм бил, отиват за една седмица на гости. Не да отидеш си починеш. Никога не са се оплакали и не са мрънкали. В този момент ти минаш през всички фази на отчаянието, защото не виждаш решение, не виждаш как да стане. Точно тогава се задълбочи кризата. Една от тези неща е алкохола. Алкохола е много лъжовен приятел, който в един момент се оказва, че е малкият надпис на контракта с рогатия. Древния шрифт. Идва момента, в който не искаш да изтрезнееш. Защото тогава ти се пречупва абсолютно светоусещането, разбирането. Не случайно на Запад има всяка година по 2-3 от свръхдози с. Аз, между другото, наркотици през живота си не съм пробвал, като знам какво правим с поркането. И минаваш един момент, в който няма смисъл. Вече нищо няма смисъл. В този момент единствено семейството ти и приятелите ти могат да ти помогнат да се качиш на моста. Но за да можеш да минеш от другия бряг, зависи само единствено от тебе. Искам да те попитам как си го направил, но преди това, приятелю, една кратка реклама. Ще се видим след няколко минути, дами и господа. Добре, още отново, дами и господа. 120 минути, още няколко минути с Влади Въргала. Разговорът стана наистина изключително откровен, изключително интересен. Много човешки, Влади. Говорихме си за това, че когато един човек е в беда, когато се чувства безизходица, посяга към някакви такива лъжовни патерици, алкохол, например, семейството го качва, как каза? Семейството го качва на моста, и приятелите, но по моста трябва да минеш сам. Да, всичко зависи от тебе. От тебе ти трябва да го решиш, може би, когато има нещо, което е по-важно, когато повярваш в нещо. По принцип, в инстинкта на човека са заложени механизми за оцеляване. Има един такъв отчаян, дето сложил въжето в къщи, ще се беси, няма семейство, няма приятели, няма пари, нищо няма. Разбираш, отчаян човек тръгва се беси, качва се на стола и поглежда един недопушен фас отгоре на гардероба. И вика, бе, чакай, си допушим фаса, и като отида до него, гледа половин бутилка ракия отстрани и казва, че го пинем и това. И сипал си пинал една чашка, втора, запалил си цигарката, вика, те нещата почнаха се подреждат. Тоест човека винаги има механизъм, който ще му подскаже. Има много знаци по пътя, които да ти помогнат да се справиш с проблема. Дай един твой знак. Но накратко, в едно изречение. То може би нещо, което не е толкова сложно. В момента в този момент с Иво ми оказа изключителна подкрепа. Не само той, много хора, които сме близки, душевно и приятели. Но тогава се обърнах към вярата. Пастор Дани, Иводор. Да, тогава се обърнах пряко към Господ. Аз винаги, малко като може шизофренно да звучи, но винаги, когато нещо се случва с мене или около мене, аз знам, че някой гледа горе. И това ми помага да не лъжа. Единственият смисъл, който реализираш в живота си, това е богоугодния. Защото ти не можеш да изненадаш Бог с това, че си Владо Въргала. Той ти го е дал. Приеми. Дали го има, дали го няма. Спора ще съществува цял живот. Благодаря ти, приятел. Но знаеш ли колко е красиво да знаеш, че има един, който наистина те обича и ако ти го възрадваш, твой път ще бъде... Той няма да махне тръните ти по пъти, но той ще те научи как да вървиш през тях. Благодаря ти за тези думи и за това участие. Финалният въпрос. Какво е за теб България в едно изречение? Родина, сине. Влади Въргала, гост в 120 минути. Дами и господа, наистина беше изключително приятно да сме заедно и тази седмица. Ще се видим отново след 7 дни с продуцента Ралина Тропанкева. Ви пожелаваме приятна вечер. Останете с BTV новините.